Христина се разхождала навън, срещнала я усмихната жена, която твърдяла, че я познава. Тя се представила за общинска служителка и пожелала да огледа апартамента на възрастната жена и да й съдейства за ремонт, защото общината предлагала такава услуга за възрастни хора. Отивайки в дома й, мнимата общинска служителка се обадила на мъж, който дошъл при тях. Те ми приказва какви ли не работи да ме улисат. Че пари ще вземат от Европейския съюз, че той, че тук приказва, мисли, тук отидахме в банката да ги изтегля и тъй. Измамниците казали на жената, че колкото пари успее да им даде, още толкова ще плати и въпросната европейска програма. Христина изтеглила 10 000 лева, въпреки предупреждението на банковите служители. След като взели парите, мнимите служители на общината изчезнали. Категорично нямаме такива общински служители и няма такава практика въобще в Европа. Когато става дума за реализация на европейски програми, на първо място гражданите трябва да имат предвид, че всички разплащания задължително се извършват по банков път. Синът на измамената жена разказа, че досега тя успешно се е предпазвала от измамници. Преди 2 дена извънят по телефона и тя казва: "Вие сте измамници, не ми звънете повече по телефона." От полицията в Сливен съобщиха, че този вид измама се появява за първи път в града. По случая се води разследване.